Първо една целувка. Призовавам всички да намислят нещо много хубаво на свой близък човек. Защото вярвам, че когато човек направи добро, в случая пожелая добро, то се връща в много по-голяма сила на този, който го е пожелал. И затова нека да не си пожелаем нещо на себе си, някой, който обичаме или някой, който има нужда. Нека когато добрият старец отвори чувала с подаръците пред Коледната елха, всеки си избере този подарък, който иска и дано той му носи късмет през следващата година. Да сме добри, да сме честни и късмет на всички. Да сме здрави и щастливи, това е най-важното. Пожелая. Коледа. Ядене, пиене. И после какво? Фитнес програми, нещо, слабнем, свалим килата. Защо? За да ядем и да пием. И после пак нова година. Именни дни. Защо? Нова фитнес програма. Пак карта. С отстъпка 20%. На Коледа си пожелаваме да сме заедно с хората, които обичаме. Семейството, приятелите, близките. Да сме щастливи и да има топлина, защото света, в който живеем, е много студен и това много ни липсва. Пожелай нещо на колегите си. Да бъдат здрави и много вдъхновени, пълни с идеи, заредени с енергия да работиме заедно. На колегите искам да пожелая да станат най-голямата телевизия в български ефир. И на тях ли трябва нещо? Хубави хора, обичаме ги. И теб те обичам. Така че да продължаваме да се обичаме заедно. Още 2, 3, 4, 5 години. Може и 10. Айде 7, християнско число нещо. Най-вече здраве, да продължават напред, да имат огромния шанс да продължат напред. И естествено, късмет, успех. Това е. Здрави от мен и много любов. Колегите, може би, стоицизъм и издръжливост, защото нашата професия така е доста динамична и стресираща и от време на време имаме нужда от повече спокойствие, повече здрави нерви, да си спомняме, че това, което правим, не го правим само за нас, го правим и за останалите хора.